Една инициатива, която стартирахме миналата година, Work in Стара Загора, не случайно продължаваме и смятаме за напред да бъде така, община Стара Загора да го организира. Едно събитие, което най-общо казано цели да срещне бизнеса на Стара Загора с хората, които искат да се сменят работа, да започнат работа и дава възможност на пряка връзка. Естествено, не е просто да го наречем панаир на икономиката, ако трябва, или панаир на работната ръка. Важно е да целим и обучение на тези хора. Какво имаме предвид? По време на самите мероприятия, които се случват, имаме лекции на различни хора, различни фирми, които дават преки съвети за това как трябва да се държим в случая на интервю, какви са важните моменти в прегряването на работа, кое е важно за един инвеститор и така нататък. Теми, които смятам ще бъдат полезни както за инвеститорите, така и за хората, които работят. Радвам се, че от миналата година до сега успяхме да направим Стара Загора място, в което вече е нормално да се случват различен тип събития. Digital for Стара Загора е едно от тях събитие, което Стара Загора се пребори не благодарение на бизнеса тук в Стара Загора. Другото събитие е Zara Tech и доста други, които целят Стара Загора да стане място, в което големите компании смятат за съвсем нещо нормално да дойдат, да направят своето събитие, да получат необходимите дивиденти, защото бизнесът това търси, в това няма нищо лошо и естествено хората в Стара Загора да имат пък повече възможности за различен тип работа. Можем да кажем, че аз често казвам, не се спомням последните 20 години да са откриване толкова много работни места в такъв кратък период. Това е нещо, което е важно за Стара Загора и за региона, защото в крайна сметка ние искаме да запазим региона ни и града ни жив. Това няма как да стане без разнообразни работни места. Защо го казвам така? Защото възможността за развитие на един млад човек минава не само през това да има даденост да работи в някоя от компаниите, но да има възможност да сменя, особено в обществото и времето, в което живеем. Знаете, че смяната на работното място, на професията е нещо, което се случва постоянно. Това е част и от стратегията ни, която правим, защото в крайна сметка, за да направим Стара Загора атрактивен град, както за инвеститори, така и за работници, ние трябва да даваме различни, да ги наречем магнити, които да го правят това. Това е причината, поради която кандидатстваме и по различни проекти. Ние сме единствената община, която е одобрена за помощ от Европейската комисия за разработване на стратегия за развитие на региона. Не само на община Стара Загора, а на регион Стара Загора. Тоест, в края на тази стратегия ние ще знаем кои са данните, условията и всичко, което дава посоката в кои сектори трябва да се развиват отделните градове, което смятам, че ще помогне за следващите няколко години. Ние сме единствената община, която е одобрена също така и за един проект, който цели развитие на предприемачеството и внедряването на преквалификацията на хора в бизнеса. Неща, които общината правим заедно с отдел инвестиции, правим именно с тази цел. Да дадем възможност Стара Загора да стане един, както винаги е бил и както е, да запази качеството си на един от най-индустриалните и добре развити икономически градове. С инвеститорите, които са в индустриална зона Загоре и тези, които двамата големи, които привлякохме, говорим за около 3000 работни места, които ще бъдат открити, когато инвестицията приключи. Съответно бъдат направени заводите и всичко останало. Радвам се, че голяма част от това, за което ние говорим, именно развитието на един от секторите, който смятаме, че Стара Загора има потенциал за развитие и най-вече това, че Стара Загора започва да се оформя като хъб на аутомотив сектора. Вече имаме 5 компании в Стара Загора, които работят за сериозни големи марки, световни, произвеждат детайли тук в Стара Загора, което смятам, че е правилно. Тези инвеститори вече са ситуирани в рамките на град Стара Загора. Единият се намира в квартал Железник, другия се намира в индустриална зона. Това, което правим в момента с индустриална зона Еленино, втори етап от развитието на индустриална зона Загоре, там също имаме сериозен интерес, имаме предварителен договор с една от компаниите. Надяваме се, че съвсем скоро ще подпишем и окончателен договор. Естествено, развитието на индустриална зона Еленино зависи и от проектите, които очакваме да бъдем така одобрени за тях.
Индустриална зона Загоре има два имота, които са свободни. Хубавото е, че пак казвам, благодарение на добрата работа на екипите на общината Индустриална зона Загоре, имаме сериозен интерес. Така бих казал, че са компаниите, които желаят да се включат в Индустриална зона Загоре, са повече от местата, които имаме. Това е причината, поради която развиваме втория етап на Еленино. Там се надяваме да успеем да създадем възможност за развитие, за което направихме толкова бързо и в Индустриална зона Загоре. Темата с бившето летище е една тема, която и господин Тодоров от доста време развива и говори с единствената цел да развиваме града си, естествено. Вече имаме постъпление от страна на Министерството на икономиката, тъй като бившето летище беше заложено в Българска банка за развитие. Вече е платен съответния кредит, за който е бил заложен, така че няма тежести покрай него. Радвам се за това, че Министерството на икономиката в добра комуникация сме с тях за по-добрата работа и бързото развитие на, и на индустриална зона на летище Стара Загора.